Здравейте, мили първокласници! Аз съм Дейвид Христов и днес ще проведем един видеоурок на тема духов музикален инструмент – тромпет. Сега ще ви запозная с инструментът. Какъв е той? Вижте какъв е жълт, какъв е красив. Това представлява една тръба, която е цилиндрична и е огъната. При нейната дължина е около 150 см и при огъването се получава формата на тромпетът. Той е меден духов инструмент. Духов е, защото надуваме, за да издадем звук с помощта на това нещо, наречено мунчето. То се поставя в тази тръба и чрез духане ние издаваме тон. Благодарение на тези три бутончета, наречени пистони, ние издаваме различни звуци. Имаме три на брой. Основният тромпет е с три. Има някои тромпети, които са с четири, но те са по-съвършенствани. Последната част от тромпета, това е неговата камбанка или корпус. Разбира се, тя не е камбанка, която звъни, а е неизменна част от тромпета, за да бъде като цяло. Знаете ли, преди време тромпетът не е изглеждал така, а е бил просто една тръба. В самото начало неговото състояние е било от животински рогове. И с течение на времето започва да се изработва така. Първоначалното му състояние е без тези бутончета, наречени пистони, и е служил само за сигнали. И с усъвършенстването му, още вече през 19 век, се появяват тези бутончета, става лъскав, може да бъде изработен от мед, от злато, от бронз. Затова виждаме някой път, освен жълти и бели тромпети. Тромпетът е неизменна част от всякакви видове оркестри. Използва се в духови оркестър, в симфоничен оркестър, дори в днешно време се използва и в народните оркестри. А какво е оркестър, ще ви запозная в следващия видео урок. А сега, мили деца, ще чуете руска фантазия Луджио Леви. Тя се намира на страница 47 във вашите учебници и ще я чуете в мое изпълнение. Като слушахте тази мелодия. Нежност, красота, тишина. Така, вече се запознахме с инструмента тромпет. А знаете ли как се нарича човекът, който свири на него? Ами да, тромпетист. Преди малко чухте изпълнение на руска фантазия от Джо Леви и аз я свирех сам с тромпетът. Значи аз съм солист. Днес се запознахме с музикалния инструмент тромпет. Научихме как се нарича човекът, който свири на него, тромпетист. Припомнихме си понятието солист. И остана да припомним човекът, който ръководи оркестъра и хора, а именно това е диригентът. Сега ще свиря едно произведение, което искам да отгатнете. Thank you.
това беше Ботев марш. В началото на вашата учебна година вие сте изучавали марша. С тромпетът ние може да свирим марш, ваус, хора и всякакъв вид музика. Предстои да чуем песен с ритъм интересен на страница 47 по музика Димитър Костанцалиев и текст Майя Дългачева. След като чухте песента, нека заедно да изпълним задачата в учебника. Кое броене ще свържем с мечето и кое броене ще свържем с пеперудката? Браво, деца! Мечето го свързваме с първото броене. Раз, два, раз, два. А пеперудката с второто. Раз, два, три. Раз, два, три. В края на нашия видеоурок нека изпеем новата песен и да я затвърдим. Ние с Мечо ви казваме довиждане, до следващия урок!